Така, леле, колко нарад. Написала съм си. И по-скоро написали са ми. Защото да не забравя нещо. Добре дошли на всички на първото издание България Excel Days. Благодаря ви, че сте тук. Така, тук трябва да кажа, че се вълнувам. Да, всички виждате това нещо. Много ви благодаря, че сте тук наистина. Две думи за мен. Аз съм Боряна, за хората поне, мисля, че повече от половината вече са ме виждали някъде. Но за останалата половина, аз съм Боряна, занимавам се с Excel малко повече от 15 години. Преди 5 години направихме iTraining като компания, която като цяло е леко бутиково издание, да речем, в сферата на тренингите и обученията. Най-вече се занимаваме с офисни обучения и най-вече в Excel. Както знаете, някой от вас и Project Me е другата слабост. Но днес тук сме се събрали да си говорим за Excel. Някои от вас ще останат и утре с така наречения мастер-клас, който предлагаме, с така малко по-завъртени, по-сложнички неща, да го наречем в Excel и в новите технологии. Какво трябва да кажа? Имаме над 250 човека са се регистрирали. Аз не знам как успях всички да дойдат тук днес. Много ви благодаря още веднъж. Не очаквах такъв невероятен интерес. Първоначално си мислехме да направим нещо съвсем мъничко, някаква така 10-15 човека да съберем в една зала и да съм само аз. Сега толкова народ пред нас и благодаря на всички наши приятели и гости, специално, сега да не забравя на английски учета. Special thanks to Guy, welcome, Ken, this is Ken, Hank, this is Hank. Thank you, Charlie, Tish Charlie, and Gaspa. Така, сега трябва да кажа и много специални благодарности на нашите спонсори, без които, разбира се, няма да може да стане това събитие. Специални благодарности на TELUS International, TIC 42, те са ни excellent спонсори. Също така на спонсорите и Nexis и Bullpros. Благодаря на нашите excellent медийни спонсори CalData и MailBG, както и, разбира се, на супер хостинг партньора ни. Да не викам толкова много. Е, от тук да говоря. Така е. Сега, още малко благодарност и, разбира се, за нашите колеги и партньори, с които работим. MDV Professional Education, Social Evo, Кариери, платформата на събитие BG, разбира се, фундацията Аз мога тук и сега, Softuni, InSpirit и Marketing Creative Lab. Не на последно място, разбира се, благодаря и на Microsoft България за специалната подкрепа. И искам да благодаря лично на изпълнителния директор на Microsoft България, господин Калин Димчев, когато ще поканя да ви посрещне. Благодаря за поканата. Здравейте на всички. И за мен е удоволствие да видя толкова много хора на това интересно събитие. За първи път присъствам на това събитие, но с радост бих пожелал на организаторите да помислят и за други, за PowerPoint, Tazer, OneNote и така нататък. Със сигурност ще има не по-малко интерес от хората, които са тук. Така че, накратко, Excel е предимно свързан с информация, данни, числа и така нататък. Затова аз днес ще споделя с малко информация и малко интересни числа относно това, което Microsoft прави в момента и за в бъдеще. Така че надявам се да ви е интересно. Малко данни. Какво е Office? Excel, разбира се, е част от нашия пакет Office. Office има над 100 милиона ползватели на месечна база и в частност Office 365 и също така имаме над 500 милиона устройства, които има Windows 10 инсталирани, те се ползват във всеки един момент. Това е платформа, която помага на индивидуалните ползватели като нас, така и на бизнеса да са по-продуктивни, да са в част с технологията и също така да са защитени във всеки един момент в това, което правят. За да Microsoft, за да така покрие повече нужди, създаде една нова оферта на пазара, която се казва Microsoft 365.
Тази оферта Microsoft 365 включва Office 365, Windows 10, а също така Enterprise Mobility и Security. Това е един уникален пакет, който дава множество инструменти и множество иновации, както за големите организации, така за малките и средните предприятия и за всеки един ползвател като нас. Ще ви кажа малко повече за Office, за Microsoft 365 и какво той помага на ползвателите. Като цяло, обикновените неща, които има в Office 365, са също така част от Microsoft 365. Това са инструментите Word, Excel, PowerPoint, Outlook, OneNote и Access, които, разбира се, ви помагат да бъдете креативни и да ги ползвате във всеки един момент, по всяко едно време. Има инструменти за колаборация, за комуникация, като един от най-добрите имейли на пазара, а също така и достъп до облачно пространство в OneDrive за бизнес. Също така има инструменти за чат, има инструменти за споделяне на файлове, за работа в реално време на файлове в Microsoft Teams и другите неща, които са тясно насочени към сигурността на това, което правите във всеки един момент, както на данните, така на устройствата, които са инсталирани ваше Windows и вашите данни, а също така от malware, вируси и редица други заплахи в сигурността. Всичко това в един пакет помага на ползвателите да имат един наистина на световна класа инструменти, които ежедневно да им помагат в бизнеса. И малко последни данни и числа за това, което Microsoft е в момента. Това 3 месечие ние за пръв път достигнахме 20 милиарда облачни приходи от облачни технологии. Това, разбира се, на годишна база, но това е за пръв път в нашата история и това наистина е една тема и един факт за гордост, който ние може да се гордееме. Също така за пръв път ползвателите на Office 365, нашето облачно решение, са повече от тези на традиционно лицензираното върху устройства. Тоест наистина посоката е една, посоката за нас е една към облачни технологии и надявам се всички ние, както в България, така и по света, все по-бързо да пристъпим към тази трансформация за повече сигурност, по-голяма ефективност и повече неща, които може да правим с ежедневната си работа. Пожелавам ви един успешен и приятен ден с моите колеги и с презентаторите. Приятен ден!